Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се отново пряко от зала Владислав на комплекс Черноморе във Варна, откъдето ще ви предадем най-интересният двобой от шестия кръг на мъжкото ни хандбално първенство между шампиона и носителя на купата на страната Локомотив Варна в червено и черно и отбора на Пирин Гоце Делчев в зелени и черни екипи. Аз съм Красимир Николов, а изключително ми приятно да кажа, че е мой днес професионален гост-коментатор. Ще бъде екс-наставника на шампионите и зеленчарите Никола Карастоянов. Благодаря, че прие поканата. Добре дошъл. Какво първо да кажем, че очакваме от този двобой? Здравейте, благодаря за поканата. Очакваме един доста така добър матч за нивото в България. Мисля, че това е отбора на Пирин, който има така най-големи шансове да затрудни отбора на Локомотив. Знаете, последните години нямаме загуба. Но момчетата от отбора на Пирин са така доста опитни, високи, добре сложени физически, така че мисля, че не очаква един интересен матч. Наистина, аз се пожелавам такъв двобой. В момента тече представянето на двата отбора. Отбора на Локомотив с 1 Ивайло Костов, 16 Михаил Пенев, 10 Галин Айдинов, 5 Теодор Добрев, 24 Тансер Юсно, 20 Костадин Иванов, 8 Димитър Грозев, 30 Станислав Добрев, 55 Бранимир Балчев, 99 Теодор Димитров, 23 Пенчо Рачев, 17 Веселин Китанчев, 3 Николай Николов и 14 Лазаров. Отбора на Пирин Гоце Делчев, Велик Танев с номер 1, 3 Райчо Копривленски, 4 Борислав Партенов, 6 Николай Атрев, 14 Мирослав Владков, 10 Георги Георгиев, 11 Димитър Магдалинчев, 22 Георги Николов, номер 16 Димитър Ортомаров, 18 Боян Юсев, 23 Янис Кузе, 78 Петър Симеонов и номер 18 Веселин Чакмаков. Съдия на днешната среща Светослав Йовчев и Звезделин Йончев от Велико Търново, делегат на Българска федерация хандбал Виктор Найденов от Добрич. Всичко е готово за началото на двобоя. Има и публика, има и настроение, така че се надявам отборът на Локомотив за всички амбицира успешната серия, започната от моя гост. Пирин Гоце Делчев, както си говорихме и с него преди началото на двобоя, може би е единственият реален, който може да наруши тази серия. Така абсолютно, е. Да, абсолютно е така. Днескашният матч е много важен и за двата отбора. Така Пирин набират самочувствие, започнаха много добре този сезон, имат само една загуба и то за мен доста случайно. Отбора на Локомотив, знаете, вече няколко години си е с шампионски менталитет, така че мисля, че е много, така, много важен матч за двата отбора и се надявам, разбира се, отбора на Локомотив да победи. Да, ще видим какво ще предложат железничарите. Ето го и първият сарийски сигнал. Треньори Чавдар Чернев на домакините и Николай Пиргов за гостуващия тим. Топката е започват отбора на Пирин Гоце Делчев. Виждате и ръкостискане приятелско. Все пак предполагам, че след края на двобоя са и приятели. Избрах нещо интересно, че ще има допинг контрола. На мен поне за първи път ми се случва на хамбале матч. Доколкото разбрах преди 6 месеца, отново тези два отбора са били подложени на допинг контрол. Рядко ли е това в родния хамбал, като проверка имам предвид? Беше рядко, докато преди 2 години така не излезе положителна проба на български състезател, на няколко български състезатели. И от тогава, било на национално ниво, било на клубно, сме подложени на доста сериозни проверки. Така че не е очудващо, че има допинг контрол, но аз мисля, че всички се взеха поуки от преди 2 години, няма място за преснение. Да видим сега как започва двата отбора. Така с оглед на това, че съвсем доскоро беше наставник на Локомотив. Виждаш ли големи промени, които прави твой наследник Чавдар Чернев? Не бих казал. Стила на Локомотив винаги е бил много агресивен в защита и така доста бърза игра на контра и на постепенно нападение. Така че много е рано да се каже за този матч дали има някаква промяна, но това, което виждам първите минути, мисля, че този стил, който винаги сме градили, именно много агресия в защита. Надявам се така и да остане. Отбора на Пирин виждате, че е доста добре подреден. Много здрав физически. Много здрав физически. Средните четирима са така доста и физически, и ръстови. Много добре сложени момчета, да не говорим, че са и опитни. И очаквам днес на така да затруднят атаката на отбора на Локомотив, затова много ще е важно да се борим в защита и да вкарваме лесни голове, за да можем да победим. Да, наистина много здрав отбор. Аз поне такъв не знам да има в нашето първенство. Може би това са най-така здравия
Съвместим, като физика говоря. Определено, да. Определено са най-здравия. Те така започнаха да градят този отбор, може би, от преди 4-5 години. Понатрупаха и опит. Миналото година играхме финал за купата. Но виждате, че нашите момчета за сега успяват да пробият защитата. Да, обелязваме гол на пилота Костадин Иванов. Ето, Обръсова контра. Точно за това говорим. Мисля, че това трябва да остане играта на Локомотив до края на матча. Това е правилната рецепта. Здрава защита плюс бързи контри. И ако наистина се справят нашите момчета, мисля, че резултата ще набъвне доста бързо в наша полза. Да, споне бях така леко така изненадан от така нареченото варненско дерби, което за последък се не се получава. Само 24-18 завърши. Така според теб, не те видях в залата, ако си го наблюдавал, на какво отдаваш тази малка разлика по принцип? Аз продължавам да казвам, че варненско дерби няма поне от 4-5 години. Отбора на Спартак изобщо не е на нивото, което може да се опре на Локомотив. Така че може би моментно подценяване, може би така разбрах, че тяхните вратари доста добре са пазили. Ерсин. Така че да, не мисля, че трябва да се прави голяма драма от това, тъй като всеки може да направи страхотен матч срещу нас. Но истината е, че имат още много какво да работят отбора на Спартак, за да достигнат нивото на Локомотив. Така, с оглед на това, докато все още не сме навлезли в същинската фаза на двобоя, очакваш ли да има някакво разместване в финалната четворка? То е ясно, че Локомотив. Според мен Пирин много добре се представя. 8, на какво даваш подема? Може би лесна програма или? Ами, за отбора на 8 ли? Отбора на 8, да. Имат първите им 4 мача с така противници от долната половина на таблицата. Мисля, че следващия кръг приемат Локомотив. Там според мен ще им е... също ще регистрират загуба. Но преразпределение в четворката може би да. Очаквам отбора на Пирин да навлезе така доста стабилно в първите 4. А защо ние отбора на Горна? Млади момчета, които ги чакаме вече няколко години да започнат да показват резултати. Така че може би това е тяхната година. Да, да. Но завърна се отбора на Асти Хасково, който преди беше с традиции. Сега обаче не виждам да е нещо като величина. Не бих казал, че имат какъвто и да е шанс. Просто имат още много работа пред тях. Има млад отбор са, така че в смисъл новосъздаден отбор. Така че им пожелаваме на тях всичко добро, но това, което показват до момента, не е нещо, което може да затрудни другите отбори в А-група. Все пак да обележим, че Пирин бързо върна 2 гола. Не знам, може би леко отпускане в редиците на Локомотив. Ами, да, може би отпускане. Ето виждате, направихме още една грешка в нападение. Това ще е целият матч. Отбора на Пирин ще използва всяка една възможност да затрудни нашия отбор. Както виждате, вече борят. Просто и нашите малко така заложиха и на адреналина в началото на мача. Мисля, че е време да изстудят главите, казано на спортен език. Да помислят трезво и да започнат да си борят мача по-опитно. Прибързват като че ли предприемни действия, не знам на кого, да? Мисля, че спокойно започнаха. Да. Доста прибързана беше предишната атака. Не можахме да се върнем на време в защита, което е доста изненадващо за нашия отбор. И дано да не продължаваме. Ватков по принцип не пропуска. Много стабилен, да, много стабилен. Добри вратари има Локомотив, и Костов, и Пенев. Абсолютно. Миро Владков е създател с страшно много опит, така че не е изненада, че успя да преодолее вратаря ни. Ами наистина, аз като забелязвам така доста опитни играчи и здрави, това наистина така може би е стремежа към на Николай Пиргов, така да се гради, може би по-силово играят Пирин. Ами аз лично много се радвам, защото за израстването на Локомотив трябват и такива мачове. Трябва да се играе с противник, който е труден за побеждаване, а не да бием всички с 20 гола. Така няма да се отиде никъде. Така че това според мен е по-скоро добра новина за хандбала България. Да, обещаващо начало 2-4 в тази четвърта минута. Поне има интрига, както казахме, че в последните години трудно беше да, и ти като беше начало, да ги мобилизираш. Най-вече, защото няма къс. Сега обелязваме още едно попадение на Локомотив. Добре.
Да, Теодор, той последните години доста е здрасна като, и като опит, и като така виждане на играта. Мисля, че от началото на този сезон така още по-добре се включва и още по-важен е за отбора. Но като цяло те имат вече и доста опит и мисля, че е време да започнат да го показват. Ето, виждате изнесената защита на Локомотив, която градихме толкова време. 5-1 ли е най-добрата формула срещу такъв отбор? В момента са в формация 3-2-1, което според мен е най-добрия вариант. Тук е грешка на вратаря. Трябваше да реагира малко по-добре. 3-5. Да. Надъхват се Пирин, така да. Да, просто наши трябва да се успокоят малко, да заиграят още по-здраво в защита. Но до сега, освен първите 2-3 минути, не се получава много. Да, много ни преизвикани грешки, което не е типично за Локомотив. Ами това е по-скоро заради важността на мача. Заради важността на мача, може би. И това, че така пренавити малко влязаха в мача. Мислиш ли, че е време да се вземе таймаут или още твърде рано? Това може да го прецени само господин Чернев, който е начало на клуба. Всеки си има тактика, свое виждане за играта, така че... Ето, това беше типично изпълнение на състезател с опит. То си изиграл, да, да, както трябва. Да, просто си ги изигра и вкара рамото, задържа. Изобщо нямаше никакво съмнение, че това е 7 метра ухвърляне. Да се надяваме, че няма нещо сериозно. А друго, което ми прави впечатление, е доста стабилни, дълги резервни скамейки. Не рядко срещано обикновено отборите, които гостуват тук във Варна с по 3-4. Пирин, така добро впечатление. Прави Локомотив ясно. Защото повечето отбори идват обречени. Докато при отбора на Пирин не е така. Те искат да прекъснат серията на Локомотив. И затова са с възможно най-добре със състав. Отбелязани първо попадение на Балчев, 4-6. Аз мисля, че за това все още резултата е отрицателен. Мисля, че много повече от Бранимир трябва да се иска. И така се очаква от него и се надявам в следващите минути да се активизира още повече, за да поведе отбора. А всъщност, след като се отегли от Локомотив, помагаш ли на националния отбор по някакъв начин или? Не, не помагам. Има ли в момента на националния отбор, защото се събирате се само за определени форуми? То няма форум, за да има национален отбор. Когато дойде квалификацията, вече ще трябва да намерите друг треньор. Ето виждате поредната грешка от нерви, мога да кажа. Тук добре, че Бранимир се върна на време. И попречи за отбелязването на още един лесен гол. Но доста нервно начало на нашата момчета. Наистина не знала и за мен. В тази зала доста малко отбори са успявали да ни притеснят. Надявам се да излязат бързо от тази... На мен поне рядко ми се случва Локомотив да губи в началото с 7-4. Влатков ти каза, че е много опитен, стреля от всякаква дистанция. Много надъхани изглежда отборът. Ами единствено така могат да постигнат това, което искат. И според мен влязаха доста по-амбицирани в мача, отколкото Локомотив. Не знам защо настроение липсва сякаш в нашите момчета. Отпуснати ми. Ако не се съборят скоро, ще имат много проблеми. Отбора на Пирин показва как трябва да се излиза реално срещу един отбор, който дълго време няма загуба. И напълно заслужено до момента гора с 4 гола. Да, има настроение, спортна злоба, хъст, докато така, много лежерно подходиха малко хамбалистите на Локомотив, но както ето сега виждаме, има прекъсване, което Чардар Чернев би трябвало да ги мобилизира. И вратарите, не искам да кажа нищо лошо, но просто няма ден в момента, не могат да отразят. Еми, да, може би една-две топки бяха поради тяхни лоши намеси, но не бих казал, че те са в основата на този резултат. Мисля, че по-скоро липсата на острота в нападение и изненадващо бавното връщане в защита е причината заради... Аз сме ги виждали, знаем, че са много бързи, групират се бързо в едната фаза. Може би по някакъв начин адреналина им е попречил. Доста опитен отбор са, така че би трябвало вече да... Ето, вече сме 10-та минута.
мисля, че е време да започнат да показват защо са толкова време шампиони и непобедени. Надяваме се, да. Както и ти каза, липса така наречената разширена контратака. Да. Дълго време си говорим за нея. Какво пречи да се получи в случая? Ами пречи... Първо, така... Недобрите ситуации, които варим в защита и отбора на Пирин е доста добре подготвен за тях. Прекъсва ги още в тяхния зародиш. Така че просто трябва да, според мен, трябва да стъпят още по-малко, още по-здраво в защита да стъпят и да направят един-два лесни гола и да се обърне мача. Но за сега не успяват да го направят. Ето това беше много добър опит на Сер да открадне топката. Добре игра в защита. Да отбележим латвиец в отбора на Пирин. Ти каза, че от доста време там. Аз нямам впечатление. Янис Кузе. Според теб, вариант ли да се привличат, говоря за класни чуженци, а не такива, които са нашето ниво, тъй като не виждам нещо да блести. Ами много трудно, защото финансово, класните, да, класните искат финанс. Чакмаков сега отбелязваме, прави резултата 9-4, тази 11-та минута. Да, това вече днес не е много голяма изненада. Лека по лека започва да момчета на Локомотив да губят не са били контрола, контрола върху мача, което е много опасно и ако наистина... Ето това трябва да става по-често, както казах преди малко, Бранимир просто наистина трябва да се съживи, казвам на спортен език. Ма все пак не може и само на него да се разчита, нали, по принцип? Не може, но той до сега го нямаше, така че да. Това му е горе-долу първата изява. Трябва да останат спокойни. Има още 50 минути да се играят, така че нищо фатално не е станало. Студени глави, здрава защита, бързи пробиви. Мисля, че нещата ще се получат. Въпросът е, че набра самочувствие в двора на Пирин. Да. И мисля, че и нашите вратари трябва малко да... Браво на който ступика, много добра защита. Това беше иначе чист гол. Силова тук, грешка на съдите. Въпреки, че са една от най-добрите двойки, но те са хора. Всеки греши, да. Разигра се, Балчев. Трети гол за него, 6-9. Когато използват остротата си, която със сигурност е най-голямата в България, е много трудно да бъдат спрени нашите нападатели, но за жалост първите 10 минути рядко го виждахме това. Както виждате, когато се случи, особено Бранимир, който е, така, винаги е бажал за един от най-бързите създатели в България, е доста трудно за защитниците да го опазят. Радвам се, че има такъв мач за тях. В такива мачове се става състезател, се изгражда психика, изгражда се устойчивост. Така че това е по-скоро добре за българския хандбол. Да, съжаление, контузия на Магдалинчев. Не знам дали е от най-важните играчи, но щом се налага медицинска помощ. Може би всеки един играч е важен за даден треньор. Ами, както знаете, хандбол е така много... Мъжка игра, контактен спорт е. Често стават такива неща. Така че не е изненада. Грешка на Теодор. Да, пети гол на Чакмаков. Добре се включи в боя, 10-6. Успява да поддържат една разлика от 3-4 гола. Сега е имал шанс да на Теодор Добрев. Предполагам, няма и да бързат гостите от Пирин. Ами... Макар че твърде рано още за какво. Бих останал изненадан да издържат и на това темпо. Ако успеят да издържат цял мач на темпото, днес на... имат много голям шанс и да направят нещо повече. Така че да видим дали ще успеят да издържат. Виждаме, че вече почнаха да си почуват в нападение. За съжаление, в почти всички отбори, така, които сме предавали в нашия ефир, постепенното нападение е предпочитано, бавно, монотонно, спокойно, ако стане много рядко, имам бързи. Но... То за това нивото ни е на... За това реално нивото в България е такова, защото ето това е типичен пример за много добра защита. Мисля, че трябва да има повече такива моменти. И... Както винаги съм обичал да казвам, защитата е 80% желание. И просто мисля, че трябва нашите малко повече да се чисти 2 минути. Тук грешка на съдите.
чисти две минути за нашия състезател. Закъсня, намеса отзад, така че тук по-скоро имахме късмет. Може би, може би защото е в началото на мача решиха да дължа от картон. Да. Но трябва, както и ти казваш, да се свири на 100%. Нали сега? Отново не до там обидително на меса. Слаба защита и вратаря просто нямаше как да реагира. Ние обвиняваме вратарите, но те ги оставят на разстрел в този момент. И отново виждате 5 гола разлика. Да, 11. Вече за 15 минути. Определено това е нещо, което... Аз поне не помня. Да. И аз не помня така от доста време. Може би от 3-4 години. Обаче в предварителен разговор ти спомена, че при гостуването си в Гоце Делчев винаги така сте имали някаква леко противопоставяне, ако мога да кажа, от страна на съперника. Ами да, те като домакини играят винаги много, така, много концентрирано, много, с много голям къс. Да, имат нова зала, публика не знам. Да, много добра публика, много добра атмосфера. А компетентна ли е публиката или... Еми да, мисля, че е компетентна. Така финала на купата... Мисля, че доста така добре се видя, че разбират публиката от хандбал. Коментарите, които след мача също се появиха, също го доказаха. За мен беше един много приятен финал. И да, правилно решение на съдията. Имаше тук добре. Сега възможност. 6-ти гол на Чекмако вече. Очудващо, очудващо, изобщо не се връщаме в защита. Много изненадващо. Или бавно става. Мисля, че така малко и се задъкахме, ако мога така да преценя отстрани на състезателите. Дали пренавиване или не. Сега виждате, че Чавдар Чернев предприема смяна на гардовете. Вече Бранимир застана разпалител, танцира отиде на левия гард. Да видим дали тази промяна. Варианта, да, разбира се, това е много правилно. Видя, че закучиха така. Зациклиха. Нямат идеи. Но пък ето, аз пък виждам Пирин 6-0, те нямат нещо така специфично. Ами те разчитат на здрава защита, прибрана. Нашите състезатели са малко по-ниски и доста правилна тактика играят срещу нас. И до този момент се получава. Направихме и доста така. По-скоро сме малко стационарни в нападение, нямаме скорост, което се отразява. Също високи състезатели трябва да се получава на скорост топката, за да стане много по-лесно. А смяташ ли, че по-малко се използват крилата или с оглед на тактиката, това е нормално случай? Ами по-малко се използват, защото те са много прибрани в защита. 6-0 така вземат почти цялото пространство. Но... Ето, виждате, на време атака... За сега ми правят така добро впечатление състезателите на Пирин. Това беше 2 минути, изтърваха го. Чисто 2 минути. Да, добра намеса на Велик Танев. Извинявай, ще прекъсвам. Трима вратари за първи път виждам от отбор, който гостува във Варна. И явно са равностойни, тъй като смениха вече двамата. Наистина компактен състав има Пирин. Ами, радостно е. Пак казвам, радостно е. Ето, виждате и Теодор. Много качествен състезател. Просто ако беше малко по така, как да кажа, по-постоянен в тренировки и в всичко останало. Млад е още бърко. Не знам на колко. Винаги съм казвал, че е един от най-талантливите ни играчи в България. Така че мисля, че е време да започне да ги показва тези качества и да ги затвърждава. Така, може ли да кажем, че случая Локомотив е младостта, Пирин е опитът, тъй като аз не виждам поне под 30 състезател на Пирин на терена. Ами да, по-опит не са със сигурност от отбора на Локомотив. И Веско Чакмаков, и Миро Батков. Наистина са много опит състезатели. Играли са в силни първенства в чужбина. Така че опитът е на тяхна страна. А би трябвало младостта и физиката да е на наша, но за сега не се демонстрира. Тук малко спорно обсъждане, да. Аз мисля, че малко несериозно подходите на сериозно. Малко несериозно. Теодор беше сам... Да, можеше да комбинира. Можеше да комбинира.
но както и ти правилно отбеляза, опита си е опит, но в края на мача вече натежава. Не знам каква има физическата подготовка. Ами това е интересно да видим, дали ще издържат цял матч в това темпо. За сега се справят много добре. 20-та минута, 4 гола за тях. Да, ето и третия вратар виждаме само за много кратко време. Добра ротация. Да? Георги Николов е това, доста здрав физически, да видим Балчев технично. Пети гол на Балчев, мисля, че както в началото му направихме забележка, се поразигра. Поразигра се, да, и затова може би така и малко успяхме да намалим разликата от 5 на 3 гола. Дано да продължим в това темпо и в този дух. Но още малко в защитата ни липсва. Много лесно, сега това беше излишно. Виждате, атаката беше чак на 12-я, на 11-я, 12-я метър. Да, абсолютно излишна атака, просто... Мисля, че още малко трябва да се успокоим и да се повярваме, че все пак ние сме шампионите и ето тук можеше да му се заложи за силова. Браво на Бранимир. Страхотна помощ на Бранимир, на Теодор не беше техен човек. Но просто така, това е, това е рецептата. Да. Подсигуряват се. Подсигуряват се. Това е рецептата. Тук Тансери сбърза и сбърка. Много съм щастлив, че Николай Николов отново се върна в отбора на Локомотив след дълго прекъсване. Винаги съм казвал, че той е един от най-добрите защитници в България. И... Според мен малко му се даваше, аз много рядко го виждам в игра. Ами той 3 години го нямаше. В смисъл беше се отказал, сега се върна. Изключителен защитник. Браво на Мишо и на защитата. Това беше, това е към което се стреми реално. Тук може би Бранимир трябваше да я подаде. Чисти 2 минути, дано да ги дадат съдиите. Даже обмислят за червен картон според мен. Защото ръката отзад се хвана на скорост. Да видим какво ще решат. Някой съди в чужбина го дават и някой съди в чужбина го дават червен картон. Това няма да ме очуди. 2 минути. Не мога да кажа, че е грешно решението. Просто е въпрос на гледна точка. Да. Еми да, 12 на 9, 9 минути до края. Мисля, че и на полувремето Чавдар ще има повече време така да вземе някакви корекции или ако да подобри нещо в играта. Ами явно има нужда и то чисто в нагласата за матча с по-скоро според мен трябва да се направят корекции. Да, наистина отбора на Пирин много добре стъпаха, много добре така с опит, с физика, но аз продължавам да казвам, че нашия отбор би трябвало да победи и са доста по така руцинирани. Отново техничен Балчев. 6-ти гол за него. Вече разликата е само 2 гола. 12 на 10 за Пирин. Очаквам да има някакъв спад на темпото в следващите 5-10 минути, защото преди почивката Пирин може би няма да издържат на темпото. И вече второто по време, началото на второто по време реално ще е решаващо за целия матч. Така че двамата треньори, това, което кажат на почивката, ще е много важно. Тук сега обаче човек по-малко е важен гол за Пирин. Още 2 минути, така рядко срещана ситуация, 6-ма срещу 4-ма. Удар в лицето, абсолютно разумно. Няма какво да се коментира. Тук необмислена постъпка. Съвременният хандбал не толерира такива прояви. Абсолютно резонно, няма какво да коментираме. Пак казвам, в чужбина често се дава. Един от най-опитните също е играл и в чужбина, Леско Чакмаков. Да. Браво на Чочо. Използва временната липса на концентрация в отбора на Пирини. Ето виждате вече отново всъщност само 2 гола разлика. Ще е добре до края на полувремето да можем да изравним, за да влезем малко по-спокойни второто. Но... Сега при това положение, че има с двама човека числено преимущество, какво трябва да направят или според те Пирин ще бавят за да играят и за време, може би? Трябва да играят в защита здраво, на външна сега трябва да играят, точно така. Това е... Просто трябва да ги оставят да завършат и да направят бърза контра. Много несериозно, много несериозно. Това е, което в нашия отбор все още липсва, е вратарите да изкарат топки, които не са техни. Точно като тази, която Чочо изтърва. Направи всичко правилно, влезе от 6-я метър, но
добра проява на вратаря. Да, велик талант. Това липсва при нас, да. И поне според мен много важно един вратар така, при добро спасяване, както това, дава вдъхва кураж и отчаива и съперника до някаква степен. Отчаива някакъв смисъл. Абсолютно. Дава им импулс. Да. Това липсва все още при нас. Ако искаме да победим, ще трябва да се включат вратарите. И двамата са много добри вратари, много така опитни, играли са много мачове. Така че все един от двамата трябва да започне да изкарва и топки, които не са негови. Така ти при малко спомена за варненското дерби, ако пак да се върнем, че Спартак добри вратари двама, а Локомотив също забелязвам, че и Пирин. Това означава ли, че поне на вратарския пост България няма проблем? Не знам какво разбирате под няма проблем. Тоест има равностойни. Има добри вратари, наистина има добри вратари. Имат още какво да работят, да станат на нивото на вратарите, които бяха преди 15-20 години, но определено има така 3-4 вратари, които могат да се каже, че така се доближава до тяхното ниво. Това, което стана току-що, тази разширена контратака е по-скоро така бърз гол, който вкарахме, е реално рецепцията, която трябва да преследваме. Да, Пирин вече в пълен състав. Успяха отново да стопят до това. Доста това вече им помага и опита. Така доста добре изиграха минутите, в които бяха с човек, че и са чиста. Това е такова влизане. Трябваше да е просто... Виждате и тайм-аут на отбора на Пирин. Много правилно решение. Така отбора започна да зацикля в нападение и да няма идеи. Така че мисля, че сега е моментът на Локомотив да се върне в мача. Може би усети за това да. И прекъсване. И може би да ги успокои само така гледна точка. Те казах, че са много опитни. Върнахме се на темата на националния отбор. Кога предстои нещо така след оня голям турнир в Грузия? Като форум, като квалификации? Ами, за съжаление, не мога да отговоря, защото съм вече далече от тези планове. Нямам представа какво предстои. Мисля, че след до 2 години трябва да има пак квалификация, но просто наистина не мога да отговоря на този въпрос. Според теб, нормално ли е да има такива паузи, без отбор, без контроли? Малко странно ми се струва така. Не е нормално. Разбира се, че не е нормално. Няма как да се гради кой знае какво бъдеще. Не е сериозно. Да, но... Това е ситуацията в българския хандбал, не е само. Даже всъщност не мисля, че е само в хандбала. Така... Не, има и други случаи, за съжаление. Мисля, че целият спорт страда от така доста голяма апатия. Браво на Чоч. Това е защитата, която трябва да се играе. Мисля, че ако успеем да продължим по този начин, ще се получат нещата. Браво, ето още една проява, страхотна проява. Предугаждането на ситуацията е нещо много важно. Мисля, че се адаптираха вече към играта на Пирин и все по-трудно им става да стигат до голова ситуация. Докато не поведат, няма да се успокоят, доколкото ги познавам. Аз твърде, че ги познавам много. Но Чакмаков продължава да ни... Седми гол. Да. Абсолютно грешно отсъждане тук. И аз се очудвам за това. Ето сега добра игра на Пенев. Си... Да, трябват ни такива прояви. И колкото по-скоро се включат в матча вратарите, толкова по-добре за нас. Да, 5 минути до края на това първо по време. 15 на 12. 3 гола разлика. Не казвам ми, че е много при динамична игра като хамбала. Но все пак... Не, но със сигурност е така изненада, защото не се сещам. Да, и не се сещам някой да ни е водил толкова дълго време на някой друг отбор, така че поздравления за отбора на Пирин. Ще се радваме да има повече такива мачове. Чиста дуспа. Абсолютно правилно решение. И както казахме и по-рано, когато Бранимир се активизира и започне да играе неговата си игра, е много труден за опазване. Прави това, което се иска от него, да поведе отбора. От тук нататък остава и другите да се събудят. Браво! Ами 7 гола на Балчев, 7 на Чакмаков. Можем да кажем, това са основните реализатори на двата отбора. Да. Поне в този матч. В този матч е така. Чакмаков
винаги е бил много голяма заплаха, за който иде отбор. Страхотен така стрелец от извън 9-те метра. Малко по-натежал ми се вижда, може да се. Все пак не е първа младост, но той също страшен опит придоби в... Това беше много голяма грешка на Бранимир. Придоби опит в чуждестранни първенства, така че един страхотен състезател. Да, четвърти гол на Миро Владков, от друго много така известно име и познато на варненската хандбална общественост. Играл е доста време тук. Да, Миро Владков. И той е така един много... Също бивш национал, мисля, че. Да, национален състезател. В чужбина е играл част от онзи така наречен златен отбор на Локомотив. Предполагам и с тебе заедно си играе. Разбира се. Да, аз също бях част от този отбор. И... Ето тук видяхте една пребързана стрелба на Тансер, което от него всъщност се очаквам доста повече. Той така се крие за сега. Той като длъжник, би казал. Играе на пост, който не му е удобен, на десния гард с дясна ръка. Е малко по-трудно, но трябва да прояви така характер и да... А според теб трябва ли да налие още малко физически, така ми се струва в единоборствата? Той си е такъв от... От много отдавна, така че не вярвам на те първа да започне да налива физически. Все пак отбелязваме 8 гол на Чекмаков, 17 на 13, 3 минути преди края. Нали? Продължава да се пече на този етап. За жалост да. За жалост да. По-точно за мое съжаление. Сигурно зрителите... Да, сигурно искат да вират нещо по-различно. Но наистина трябва така доста да се направят изводи на полувремето. Нашите момчета, защото ако продължава така, нищо добро не ни чака. Добро намеса отново. Да. Да, истината е, че вратарите на Пирин правят един доста приличен матч. Изкараха чисти положения от честа, нещо, което при нас липсва. И затова и резултатът е такъв. Другото, което е, си струва да се коментира, че само 13 гола от нашия отбор за едно по време. Това не го помня от наистина много отдавна. Наистина явно имат и лош ден, но... И защитата трябва да обележим, че е доста стабилна. Тук е едно гмуркане на... Абсолютно правилно. Абсолютно правилно. Не е нужно вече според мен. Да, не е нужно и с риск да контузи противниковия състезател, така че абсолютно правилно решение на съдите. Просто... Не нужно нервни ми се струват хамбаристите. Ами мисля, че това е в основата, да, в основата на нашите проблеми, че нервите и така недостатъчната концентрация. Не знам защо. Дано да се умеят на полувремето, да си кажат правилните неща в съблекалнята и да излязат по друг начин настроени, защото отбора на Пирин показва как трябва да се играе срещу... И виждам усмивки по лицата им, докато... Ами да, настроение, да, абсолютно. Водят като гости на шампиона, водят, играят добре, заслужават се усмивките, така че поздрави за тях. Да, малко повече от минута до края. 17 на 13 за Пирин. Гоце Делчев срещу шампиона Локомотив и то в зала Владислав. Нещо наистина рядко срещано, уважаеми зрители, така че останете пред екраните и през второто полувреме. Сега гредата помогна на Локомотив и възможно да стопят още поне пасива. Макар че все човек по-малко. Много ще е важно да изиграят оставащите минута и 20 минути, да, 20 секунди умно. Тук избърза малко, може би, съдята. Би трябва да остави Бранимир до края. Но... Наистина ще е добре да завършим с гол тази атака и да не допуснем следващата атака гол. Това може би беше най-грешното. Беше замисъл да е интересно, но в случая неподходящо може би. Неподходящо. Сега ако отбележат, матча вече става наистина. Но за... И те ли се възползваха по най-добре? Да, за наша радост. Те също така бъркат. Изморени изглеждат нашите състезатели. Някак си нямат хъс, нямат импулс. 30 секунди до края, мисля, че ще атакуват последните секунди, може би да не оставя. Ами дано да не оставя чанс да се вкара още един гол, защото това наистина според мен ще е от 5 гола, не че е невъзможно, но... Трудно, много трудно. По-трудно се връщат отборите. Браво на Тодор.
Много важен в труден момент. На гърби се, това имах предвид, когато казах, че има едно израстване при него, така чисто ментално. Дано да не се умеят да вкарат. Да. Ами това беше всичко, уважаеми зрители. За първото полувреме Локомотив Варна изненадващо губи на почивката от Пирин Гоце Делчев след 14 на 17. След кратка пауза отново ще се върнем тук в зала Владислав, за да проследим и второто полувреме на този много интересен двубой от мъжкото ни хандбално първенство.